40. 40. 40. Спрашивать дорогу. Осведомяване за пътя. Осведомяване на пътя. Извините, пожалуйста. Извинете. Извинете. Вы можете мне помочь? Можете ли да ми помогнете? Можете ли да ми помогнете? Где здесь хороший ресторан? Къде има тук добър ресторант? Къде има тук добър ресторант? Идите налево за угол. Завийте наляво зад ъгъла. Завийте наляво зад ъгъла. Потом пройдите немного прямо. Вървете след това направо. Вървете след това направо. Потом пройдите 100 метров направо. После продължете 100 метра надясно. После продължете 100 метра надясно. Вы также можете сесть на автобус. Можете да вземете и автобус. Можете да вземете и автобус. Вы также можете сесть на трамвай. Можете да вземете и трамвай. Можете да вземете и трамвай. Вы также можете просто ехать за мной следом. Можете да карате след мен. Можете и да карате след мен. Как мне попасть на футбольный стадион? Как да стигна до футболния стадион? Как да стигна до футболния стадион? Перейдите через мост. Пресечете моста. Пресечете моста. Езжайте через туннель. Карайте през тунела. Карайте през тунела. Езжайте до третьего светофора. Карайте до третия светофар. Карайте до третия светофар. После этого поверните направо при первой возможности. След това завийте по първата улица надясно. След това завийте по първата улица надясно. Потом езжайте прямо через следующий перекресток. После карайте направо до следващото кръстовище. После карайте направо през следващото кръстовище. Извините, как мне попасть в аэропорт? Извинете, как да стигна до летището? Извинете, как да стигна до летището? Лучше сядьте на метро. Най-добре вземете метрото. Най-добре вземете метрото. Езжайте до конечной станции. Пътувайте просто до последната спирка. Пътувайте просто до последната спирка.